Здравейте, уважаеми зрители и добър ден на всички, които сте с нас в момента. Аз съм отново в студиото на Българска национално-патриотична телевизия и след малко ще се изпише и темата на да, днешното ми предаване. То пак е свързано с геополитиката. Ето, геополитиката и съвременния свят, трета част. Но третата част ще бъде геополитиката и нейната връзка с екзополитиката. В интерес на истината, мога да ви кажа, че това, което сме подготвили като изненада за вас е много интересно. Тоест, това са видеодокументални, уникални кадри за онова, което се нарича чисто предизвикателство към нас, човечеството от земята. Трябва да ни стане ясно вече, че щом като военните, щом като достойните учени, щом като редица хора, а те са милиони по света, ги занимава този проблем. Тоест, ние сме навлезни в една решителна фаза от собственото си развитие. Вече не може да се крият нещата, вече не може да се заблуждават хората, вече не може да се казва на бялото черно и обратно, защото всичко горе-долу е ясно. А ясното е следното. Първо, ние сме жестоко манипулирани същества, нашето съзнание жестоко се тероризира от терористи в официален институционален ранг. Като казвам институционален, ще попитате кои са институциите. Институциите са навсякъде по света и се явяват държавна собственост. Държавна собственост на свръхсилите, държавна собственост и на по-малките държави. Всички се учат от един и същи диригент. Диригента вече няма маска. Защото е ясно, че тези, които контролират човечеството, се опитват. Да минат, както се казва, да правят корбан с а, чужда пит. Работата няма да стане. Нищо няма да стане, между другото, от всичко това, което световните а, диригенти или кукловодите са намислили. Ясно е, че всичко е ясно. Не може. Българската поговорка е много правилна. в турба не стои. И така. Аз ви казах, че за да имаме. Изключително точно поведение като разумна раса, ние трябва да станем наясно първо със себе си. Второ, ние трябва да станем наясно един път за винаги, че тази планета до сега не е наша. И второ, ние не сме господари на съдбата си. До тук не сме. От тук натам, обаче, зависи дали ще сме. Внимавайте, какво искам да ви подскажа, уважаеми зрители, въпросът е ключово значим за всеки един човек. Защото аз спомня едни времена, когато в 80-те години започнахме една група хора да говориме открито за извънземния фактор. Знаете ли, че едва не стигнахме до много сериозни разправи на представители на институциите. Но слава Богу, че представителите на тогашните институции също са се интересували от тези феномени. И още повече. Те са искали да проверят ние доколко сме грамотни и доколко знаем. А ние знаехме малко. Те знаеха тогава повече. Срещу нас решителните врагове беха представителите на официалната наука. Тези хора, ние сега ги съжаляваме. Защото те, ако има измамени и чудовищно манипулирани, това са те. На първо място и след това са всички останали, които повярваха на чудовищните манипулации на глобалната мафия. И така, в картинката следват кадри от света за наблюдавани обекти, които безцеремонно вече се появяват навсякъде, по всяко време и без да се прикриват. Дайте да видим първо кадрите, после коментара. Което виждате, уважаеми зрители, ето особено този кадър. Аз спокойно мога да, да ви кажа, че това е супер уникален кадър. Този е от Норвегия, а този беше от Китай. Сега, ще прокоментирам разликата между двата обекта. Защото, защото ето това, което го наблюдавате от Норвегия, е земна продукция. Защото, вече технологията на елита позволява да бъде манипулирано нашето съзнание чрез така наречената холографска телевизия. Това са холографски ефекти, които ги прожектират на небесния фон. И както виждате, лъче излиза от земята. Това също не е класически неидентифициран тяш обект. Това е продукция на Харп. Харп, Active Auroral Frequency Research Program, т.е. програмата на елита за а, манипулиране на човешкото съзнание. И естествено геофизиката и климата на планетата. Този случай е класически и е от е, Израел. Това е Иерусалим. Нощен кадър, наистина, е, това си е класическо НЛО. Сега ще видите кадри от Нью Йорк от 2010. -та. Да, там е изписано много точно. Това става посред бял ден. Но тук. Uh, руски специалисти изказаха решително мнението си, че когато елита реши да отвлича вниманието на човечеството, той е готов на всякакви uh, лъци. Това, тук, което виждате, са ефекти, които се правят от харп. Uh, тук отново се връщаме за Китай, тук отново значи, кадрите се повтарят. Единственото, което не видяхте, е този кадър от Мексико и естествено от Австралия. Този кадър тук е много важен. А, а това е един класически обект, т.е. класическо ято обекти. Русия 2009 година. Това също е прожекция, холограмна прожекция. Това тук също е холограмна прожекция, съвместно с неидентифициран летящ обект. Но този неидентифициран летящ обект е твърдо вероятно да е от земен происход. Всичко това, което виждате, беше от а, Мексико този парад, на обектите. Това, а, това, между другото, което видяхте от Япония, са истински обекти. Януари 2010 година а, снимки с телескопа Хъбъл. Това а, никой не може да каже, който не е участвал в а, заснемането, какво представлява истинско или е манипулация. И сега ще видиме. Ако може, вече да сложим пауза на първата част, защото кадрите се повтарят. Аз искам да направя в заключение, много а, интересни изводи. Първият извод, уважаеми зрители, който е много важен за вас е, че в момента глобалният елит разполага с технологии, които могат да правят възможни имитации. Тоест, те разполагат с така наречените холографски проектори които използват за екран небесния свод и особено нощно време те могат да прожектират страхотни пируети върху неместния фон. Изобщо неподготвения човек, че а, на Земята има вече такава технология, която може да заблуди, да измами и да вкара естествено в генерална психоза цели маси от а, народ, това глобалистите или тези, които се опитват да ни правят на луди, притежават като способност материала от Норвегия, който го прокоментирах, се характеризира с това, че много ясно си личи проекторният лъч, който излиза от земята и проектира това чудо като една спирала, която се развърта и отваря естествено после черна дубка. Това си е чиста игра на технологиите, с които вече разполагат на земята някои. Освен това, да не пропускаме малката подробност, че в а, Норвегия се намира втората база на харп. Първата е в град Гакона, Аляска. А втората, която е направена и която е влязла в действие, се намира в Норвегия. Третата, която се готви, е на а, остров Гренландия. Сега, Искам да знаете вторият извод. Вторият извод е, че глобалният елит се стяга да направи една гигантска иллюминация, или по-точно едно гигантско имитиране, става въпрос за глобално имитиране, за нашествие на извънземни зли сили, които, видите ли, идват тук да ни превземат и да ни шашнат. Това Нещо те го планират отдавна. Проведоха няколко проекта, един от които се казва Blue Beam, т.е. син лъч, а, другият се нарича Синя Луна и още няколко, естествено, но те са по-маловажни. Тези няколко проекта имат за цел първо да се изтрият всички следи на Земята. Това са археологически обекти, които подсказват недвусмислено, че те не са правени от човешката раса. Второ. Главната цел на този проект, недвусмислено, е да подготви човешкото съзнание за на нашествието на извънземните. Защото глобалният елит усеща, че му се клатат здраво краката, посветените и умни хора на земята никак не са малко, освен това, хората, които защитават човечеството и неговите интереси, които за наша много голяма радост, освен тапанарите, и освен мекеретата и перекендетата, много са точни тези думи, които присъстват по управлението и те не знаят защо, но другите, които са ги поставили на тези постове, много добре знаят защо. Тоест, онези, които обслужват сервилнически глобалният елит, вече не предат пред патриотичните сили, нека така да ги наречем, пред онези всичките, които много добре ще попречат на глобалният елит да свърши мръсните си работи. Значи имитацията за глобално нашествие от космоса а, предстои да се състои. Но е въпрос, а, тя е под въпрос дали изобщо ще се състои, защото вече немалко хора са подготвени за а, тази, а, направо казано, идиотска феерия. Тя е идиотска по същество, по съдържание е дълбоко антихуманна и дълбоко, може да се каже, направо мръснишка. Главно, няма по-точни думи от тези. Работата е там, че глобалният елит отново си е свършил работата без арбитър. А арбитрите не са малко. Ние имаме много арбитри, пазители на планетата Земя. Много от тези, които задаваха въпроса, добре, ние в нашото ежедневие. Толкова сме отрудени, загрижени, толкова сме обременени. Ние работим за насъщност си. Какво ни интересуват извънземните тук? Всички, които имате такава примитивна и просташка логика, няма да ви се извинявам, защото е така. И вие самите ще се убедите. А когато се убедите светкавично, ще се отвратите от себе си. Как сте могли да вземете на въоръжение такъв подход и такава логика? Защото всичко в нашия живот е свързано с тях. Мога да ви кажа, че дори това, което ще сложите на масата утре, също зависи от тези фактори, които ни пазят. Знаете ли, че ако не са точно тези извънземни сили да регулират парамагнитния резонанс на планетата, реколта няма да имаме. Тоест няма да има какво да ядем. Знаете ли, че ако не бяха точно тези сили, които се грижат за нас като нещастни животинки, не изчистиха световния океан от ядрените отпазници, които бяха Разхвърли навсякъде, по цял свят. И изнесоха ядрените капсули, които замърсяваха радиоактивно дъното на Световния океан. Нашите събратия по-разум много по-високо развити от нас, ни съжалиха и тук. Обраха всичките тези капсули и ги отнесоха на мъртви астероиди. Могат го направиха го заради нас. Следващото, знаете ли, че те регулират така нареченото магнитно поле на Земята ако нямаме магнитно поле, ние измираме за по-малко от секунди. Какво ще ни пази от слънчевата радиация? Нищо. Само магнитното поле ни пази. Те правят така, че магнитното поле да изчезва, да не изчезва така рязко, експоненциално, както беше тръгнало, а да изчезва поетапно и на един момент да спре да изчезва. Виждате още какви неща, които са изумителни. И последното, което е най инфрапантно и най-близко до Акъл. Знаете ли, че масата на Луната е 81 пъти по-малка от масата на Земята? Тогава си, попита, си задайте обективния въпрос. А как така става, че върху Луната падат толкова много астероиди и на Земята не пада нито един? Много интересно, нали? Земята е 4 пъти по-голяма по от Луната и 81 пъти. Виждате каква диспропорция е по-масивна или по-тежка от нашия естествен спътник. Как така става, че там падат, тук не падат? Сигурно трябва да измислят учените нова, нова гравитация или нова наука за гравитацията. Специално, за да си обяснат този парадокс. Следващото, което е. Астероидите не падат, уважаеми зрители, защото. Ако не са космическите флотили, които да ги отклоняват от Земята, ние щехме буквално да пищим почти, ако не всеки месец, то през 2-3 от удари на астероиди. То не е малки астероиди. А сега в нашата слънчева система, така наречената 12-та планета, не става въпрос за Нибиро, а за една друга, която беше открита преди две години от двама американски а, астрономи. Тя е факт. Намира се на границата на, на, Слънчевата система, отвъд орбитата на Платон и е 5-6 пъти по-голяма от Земята. Тя има много по-мощна гравитация и буквално засмуква всякакъв боклук от областите на Оорт. Двата облака или двете съседни галактики. Там е пълно с астероиди и комети. Нашата съпътничка или посестрима на планетата Земя, 12-та планета, ги засмуква в своето гравитационно поле. Астрономите генерално казват така. Допреди 25-30 години ние имахме около 30 хиляди астероида. По-големи. Сега имаме над 50 хиляди. Откъде се взеха тия близо 20-25 хиляди астероиди? С говора със средна големина и големи. Ето откъде. Нещо повече. Тази планета набута и последните, и последните комети. Тази на Еленин и тази не помна името, която скоро я показвах. Значи, значи, ние сме много сериозно, най сме много сериозно застрашени от космически фактори. Да не говорим за озонната обвивка, да не говорим за купища други тривиални работи, за които пак те извънземните. Айде тогава сложете вие чертата и получете резултат, че ако не е извънземния фактор, ние щехме се избием по времето на противопоставянето между двете глобални системи. Знаете ли, че поне четири пъти те предотвратиха ядрена война? Да не мислите, че нашите политици и управници са толкова умни, че да, да не се занимават с такива безумия. Напротив, безумието е в тяхната природа. Безумието е в породата или в природата на глобалния мафиотски фактор, който не иска дори тук да има живот. Ще мислите, че аз изхвърлям. Вие, ако им прочетете програмите само на тези. Ако им разгледате, така да се каже, проектите, които ги пазят като супер секретни, това думата ужас е много бедна да ги изрази или по-точно да ги охарактеризира в дълбочина. И така, без да се пуска в по-големи подробности, заключавам, че благодарение на извънземните първо ние сме създадени. Тоест, нас са ни създали високо организирани раси за чиято развитие ни дума не можем да отворим, защото нямаме грам представа за тях. А опорната ни информация за тях е малко. Много малко. Те никога не са се показвали като тези материални обекти, за да ги снимаме. Но те, ако се покажат един ден, което аз очаквам да стане, това, което го имаме като представа за ангелите и архангелите, херовимите, е, може да кажа, бедна проекция в нашето информационно пространство. Тези същества са изумителни и са толкова по-реални от нас, че, че нямам думи. И сега, преди да пуснем втория материал, искам да ви кажа, да ви подготвя за него. Този втори материал ни го дават некои да е руските военни. Освен това, коментарите се правят от известни, учени, които се занимават не от 5-6 години, а от цели 20-30 години с този феномен. Сега днешната свръх сила Русия дръзна да каже на човечеството истината. Само Русия извади своите най-изчерпателни файлове информации от ония времена и показа, вижте за какво става въпрос. Няма нужда повече да си играем на криеница и няма нужда повече да се опитваме да крием това, което никога не може да бъде скрито. Нарича се информация. И какво пак? Да цитирам Спасителя. Не си играйте на тайни, такива няма. На вас и космите по главите дори са преброени. Тогава шоу програмата остава за сметка на кои? На тези, които погрешно са я режисирали. Ние няма да им изсърбаме помията, без да се извинявам. Та помия пред... предстои да си изсърбат те. Защото всеки кой каквото дроби, трябва да си го изсърба. Така, аз моля оператора да пусне следващите кадри. Аз ще превеждам симултантно, директно. 1905 года. Ахтубис. Няма говор. Аэродром Государственного научно-исследовательского института ВВС. Во время подготовки к испытаниям секретного истребителя... По времето на подготовката за изпитание на съвременен изтребител МИК-29 неочаквано беше обвена бойна тревога. На границата на излитащо-казащата полоса се появява неидентифициран летящ обект. Този летец, който виждате в момента, е предложил, дайте ми разрешение за полет, аз ще го свала. Да се рискува живота на заслуженият летец-изпитател, командването не се решило. Отначало започнаха да вдигат изтребителите. Применение огня. Категорично беше забранено да се употребява огън. Тоест, вие можете да обкръжите обекта и да се повъртите около него. Но по-късно бека вдигнати и стратегическите изтребители. Това е то 114-ти съветски бомбардировъч от това време. тогава облака, контрастна облака. много контрастен, силно контрастен облак. Но то, что этот объект вел совершенно осмислено себя, не то, что это какой-то Но този обект, че се водеше совершенно осмислено. Не че той се управлява друго. Иска след което летящата чиния стремително изчезнала, както се е появил. Това е следващ, много интересен видеоматериал, уважаеми зрители, от времето на Втората световна война. Знаете, че в Стени Пенинъде... Да. значи тук се показаха фрагменти от а, руския филм Разознавачи последен бой, в който се третират моменти от края на Втората световна война, как съветски разознавачи попадат на една тайна база в Германия, в която естествено са укривани супер летателни апарати с дисковидна форма. Това е прословутият немски обект, Поэтому създание боевых летающих тарелок... Айде ще продължа с превода. Значи Германия капитулираше, но създаването на летящите обекти не могло да се... Да бъдат, т.е. апарати тип диск не могли да бъдат унищожени. Но въпреки това германците бяха натрупали достатъчно опит в строителството на тези обекти. Поиск и ценности. Тързането на немските документи за тези дисколети. Заведе американците в секретната база на Хитлер в Пенимунде и на Антарктида. И за американска на Антарктида в залива на Кралица Мод пристигнала светкавично Американска военна ескадрила, военноморска ескадрила, арктически изследовател адмирал Ричард Берт. Тази ескадрила се командваше от известният артически изследовател професор адмирал Ричард Бърд. Когато, когато ескадрата навлиза в залива на Кралица МОД, тя е била атакувана от два летящи обекта тип диск, летящи чини. В резултат на което тези дискове нанесли значителни загуби на американската флотилия. Един минец няколко самолета и естествено човешки жертви. Тези всички материали бяха са, своевременно засекретени. Но Ричард Бърт, уважаеми зрители, аз ще покоментирам малко материала спира до тук. Искам да покоментирам малко тази а, супер секретна а, операция на американските военноморски сили, която беше извършена в началото на 1947 година, веднага след края на войната. А, мисля, че беше януари, да, точно така. И тази операция се нарича, тя беше под кодовото наименуване High Jump, голям скок. А, операцията беше планирана дълбоко Секретно от Американският военноморски флот, но естествено и под знанието на Американският конгрес. Защо? Защото американският професор адмирал Ричард Бърт е работил в а, много тесни отношения с Американския конгрес и той е дал съгласието си да поеме командването на тази ескадра. Съгласете се, не може да тръгне една ескадра с такава огромна военноморска мощ. Става въпрос за самолетоносач, става въпрос за линейни есминци, става въпрос за самолети, става въпрос за войници, т.е. за матроси и офицери над 5000 човека. Кой ще пусне такава ескадра без знанието на Американския конгрес? Напротив, за това нещо разбира и обществеността, защото е имало пресконференция и на тази пресконференция са зададени редица въпроси. Един и най-важният според мен е бил този, тези въпроси естествено са зададени на адмирал Ричард Бърт. А, какъв характер има тази експедиция? Защо толкова много а, мощ, военна мощ се употребява? Той казал, недвусмислено, тази операция не е научно-изследователска, тя има чист военен характер. Тогава сами си отговорят, какво ще прави американският военноморски флот на един абсолютно а, обеселен континент. Антарктида знаете какво представлява тогава. Той днес не е кой знае колко заселен, но тогава може да се каже, че Антарктида си е бил абсолютна пустиня. Какво ще прави американският военно-морски флот там? Всички били озадачени. И тогава тази флотилия тръгва за Южния полюс. Точно преди да навлезне в северните граници на Антарктида, точно в залива на кралица Мот, земята на кралица Мот, флотилията на американците под командването на Ричард Бърт се натъква на страхотна съпротива. среща, естествено, вие не можете да очаквате а, аналогични военноморски или военно-въздушни сили. Такива няма. Излизат само два летателни обекта, които изплували изпод водата. Летателните обекти имали необичайна за нас човечеството форма. Те сега са необичайни, камо ли пък тогава в средата на ония век. Значи става въпрос за летателни кораби от тип летящ диск. Съветското тогава разузнаване и американското разузнаване са били напипали информация за Третия рай, защото Третия рай е бил отишъл много напред в технологиите. Става въпрос, че Третият Райх, освен а, а, ракетите а, от тип V1 и V2, е разработвал и такива машини с антигравитационни дори забележете, подемни системи. Говориме за няколко типа такива обекти. Най-простите са били RTL-1 и RTL-2. След това се появяват Honeyball-1 и Honeyball-2. Honeyball-1 и 2 вече твърдо се смята, че са били съоръжени с антигравитационни подемни установки. Защото точно върху основата на тези кораби се синтезира и кораб Майка. Твърди се, Никога никой, естествено, не е показал и един кадър, но рисунки има. Става просто за реални кадри. За кораб майка от типа а, Пура. А такъв се твърди, че е имало. И той се е казвал Андромеда. Андромеда е можел да носи, той е като проектиран и разработен като кораб. Майка е можел да носи поне 10 12 летящи кораба тип летящ диск. Твърди се, че с този кораб, германците са отправили екипаж на Марс. Аз бих повярвал на тази информация. Склонен съм да я приема като истина. Защото, защото от 30 години, откакто се занимавам с така наречените дисидентски науки, аз категорично заявявам всичко това, което от официалната наука, особено от нея, от официалните власти беше, беше отхвърлено или по-точно анатемосано, като антиистина, точно това се оказа истината. И точно от тогава, това са 80-те, 90-те години на 11 век, аз престанах да вярвам нито на официалната наука, не вярвам в нищо. А това си му е проблем. Аз много добре знам да оценвам истините от лъжите. И най-естествено на управляващия фактор. За мен управляващия фактор не означава нищо друго, освен унищожителен фактор. Това е този фактор. Говоря за глобалния унищожителен фактор. За България. Тук изобщо тя не се вмесва. Ние сме много дребни рибенца за тази голяма политика. Тоест, глобалният фактор е унищожително изтребителен. Той първо иска да редуцира човечеството, прокоментирахме това и с професор Найден Андреев, и да ни сведе на около 500 милиона. Вече няма и златен милиард. Та, в контекста на нещата, да се върна веднага на събитията 47-ма година операция Хайк Джамп, Въпросният адмирал Ричард Бърт, е бил направо потресено, ужасен. Той е превратял малко и с психиката си. Как мислите вие? Да му потопят един есминец, да му съсипат няколко самолета преди да излетат и то с лъчеви уражени системи изстреляни от съвсем необикновени и невиждани до този момент летателни апарати, които на всичкото отгоре изплували от подводата. Е, до тук онемяваме. Значи, когато адмирал Ричард Бърт развърта флотата, тя е била разчетена за 6 месеца експедиция, а не са били минали и 45 дни след този инцидент, адмирал Ричард Бърт обръща флотата и я връща в Съединените щати. Когато го питат, т.е. той дава през конференция светкавично, той е предупредил американската оправа, че ако, цитирам, ако, Съединените щати не вземат своевремени мерки по отношение защитата си с американската национална сигурност е свършена, защото той каза буквално, там видяхме обекти, които могат да вземат разстоянията от южния до северен полюс и обратно за броени минути. За броени минути. Тогава Коли знае какво си помислили, но нещата напредвали с шеметно динамичен ход – Американците много внимателно следат ситуацията, предимно по отношение на своята национална сигурност. Те никога не биха допуснали някоя сила да ги приближи, камо ли пък да влезне вътре под носа им. А тези може ли това да го направят? Тогава се намесват и учените. Но ние разбираме, че по-късно едни учени, а, например Алан Гът, мисля, че беше от масачузетския технологичен. А, Институт на Съединените щати развива теорията за червешните предавки. Развива теорията, че Северния и Южния полюс представляват две фонии или червешни предавки, съществуващи в съседното нам четвърто измерение, през които то едната, едната естествено фония, например на Южния полюс, служи за вход, а другата служи за изход, като северната точка или тя е била според този учен, разположена на територията на Аляска. Тогава излиза, че съвременната наука е живзян или гола вода, както ние си говориме, защото тя разказва басни. И представете си тогава, представителите на тайните служби, няма да говорим за тайни общества, отиват и разпитват учените, учените им разказват басни, които са буквално за малки деца, че такива работи няма, че са невъзможни или че са абсурдни. Но фактите, когато фактите говорят, това е железна мисъл, поговорка и боговете мълчат, боговете по призвание. Тогава какво става за нас човеците? Ние сме капитулирали. Така капитулирали и американците пред реалността. Те наистина са умирали от чубе в тия моменти. Защото Америка абсолютно била беззащитна спрямо тоя вид кораби. Спрямо тоя вид бойни системи. Защото те разполагат с лъчево оръжие. И аз си представете, Втората световна война ще не е заглъхнала и излизат нов клас уражени системи, които човечеството познава само като фантастика. Други така не са, не са ги познавали. Следователно, аз мога да ви кажа веднага, че тая драматична епоха от тези мигове, 100% съм сигурен, че американските военни, говорим за всички класове въоръжени сили, но на първо място са ВВС, тогава космически уражени системи и военни системи не е имало. ВВС, военноморския флот на Съединените щати, който има изключителни права, той е бил по-напред от ВВС с материала и затова на него са давали по-големи възможности и са му специално и по-голям бюджет. Значи, Говориме за американската защита, уважаеми зрители. Тогава американската защита била поверена на тези, Важни военнизирани подразделения. Но се оказва, че когато анализите слагат на масата фактите, те са бесилни. Тоест, американската военна мощ е изключително слаба. Аз съм сигурен, че тогава вече взетия от Германия конструктор Вернер фон Браун, който е разработчик на ракетите V1 и V2 в Пенимюнде, вече е започнал да си казва своята дума. Той обаче е бил категоричен. Той не е магиостик и вълшебник срещу такива уражени системи и той е безсилен. Защото по-късно, малко по-късно, не, а много по-късно, той успява да създаде ракетата Сатурн-5, с която американците изстреляха и човек за Луната, и по-късно и Аполоните. Значи, на практика, какво излиза? Излиза, че във времето има абсолютен дисбаланс. Силов дисбаланс. От едната страна седим, стоим ние, нещастните е, хорица, в лицето на Съединените Американски щати, и от другата страна стои един хикс фактор, който човечеството изобщо не познава. Тогава дори термина летящи чини още не е влязал. Защото Кенет Арнолд, човека, който пръв употреби термина летящи чинии, още не беше се оповестил. Защото датата е януари, февруари 1947 година. А въпросният Кенет Арнолд въведе този термин чак юни 1947 година. Значи ние изпадаме в един абсолютен вакуум. Вакуумът се запълва обаче много бързо, уважаеми зрители. Защото. Защото става така, че 47 година, в края на пролета, началото на лятото, точно този бизнесмен, Кеннет Арнолд, летейки за своя лек самолет над uh, скалистите планини, вижда пред него да си подфъркат едни такива като жабчета. ние ги наричаме фъргали сте камъчета с uh, вид на плоскост, по вода, по върху си виждате как подскачат по нея. Същото правили и тези, uh, естествено не камъчета, а обекти същият Кернет Арно, бил шашнат, когато се приземил пред журналисти, той направи една пикантна пресконференция, на която разказа какво е видял. Никой естествено не го взял на сериозно, но тези, които следат внимателно работата с обектите, а да не забравяме, че в 1943 година, от татъка по западното крайбрежие, американските зенитни уражени сили са били откривали залпов огън срещу некакви неизвестни летящи кълба. Изстреляни били 1340 и колко там снаряда, т.е. батарейни снаряда, но ефектът бил никакъв. Онези си казали, да не би пък ето тези и онези да са от едно тесто, да не ги пращате ни същи сили. За едни воени да грешат в едни такива си оплимни моменти, това е катастрофално. Едни командващи не могат да си позволят лукса да грешат точно в си момент на битката. Но в момента битката е твърде необикновена. И така, информацията е взета много сериозно, но съвсем скоро, 47-ма година, 2 юли, във фермата на Мак Брейзъл, един фермер в щата Ню Мексико, близост до 529-та бомбова ескадрила с самолети тип Б-29. Единствената ескадрила тогава пригодена, пригодена да носи ядрени бомби. Значи единственото складирано, така да се каже, съкровище на американците с супер оръжието тогава, ядрените бомби, се е намирало там. И представете си тогава в една много жестока нощ, грамотевично светкавична, с дъждове и бури, на, като, както се казва като гръмот, ясно не бе, в фермата на фермера се изсипва нещо съвсем необичайно. Той е видял тези светкавици, но си е помислил, че природният феномен просто е бил много жестоко ориентиран. Точно спрямо него. Само след два дни, когато бурята отихва, става въпрос за 4 юли. А какво беше 4 юли? Денят на американската независимост. Тогава той отива във фермата си и намира необичайни вещи, разхвърляни на една немалко площ във фермата. Когато ги взел, когато ги смачкал, те се мачкали като харти, но когато ги пускали, а били от метал, те се изпъвали и все едно никой не ги е докосвал. Намерили една плочка, на която имало много интересна иероглифика. Тогава военните бързали да повестят, от естествено от същото звено, защото Марк Брейзел не е глупак, той отишъл при тях. Им каза, вижте какво господа, тук намерихе това. Занесете им една кошница, с части от тия доказателства. И у нея се шашват. Отиват моментално, отцепват района и знаете как действат военните. Качват обекта и го закарват някъде. Естествено в базата е закарат. Няма го закарат около на Брейзъл. Но около на Брейзъл не спали. И те видяли ескорта съвсем необичайен. За съвсем необичайно време, след войната. Всичко е мирно и тихо. Кой ще напада Съединените щати, които до тогава твърдели, че са неуязвими? Така е било неуязвими, по земя. Така. И по-натам какво става? Те дават пресконференция, в която командващия базата, полковник не си спомня кой е, беше, обявява, че това е извънземен летателен апарат. Може си представите, това е, това е бомба, която е била много по-мощна от ядрените бомби над Хирошима и Нагазаки. Това е информационна бомба. Информационната бомба е заляла светкавично за скоростта на светлината цяла Америка. Но светкавично, отново светкавично. От Пентагона идва светкавична контразаповед. Всичко това веднага да се скрие, да се замаскира и да се намерят начини Мак Брезъл да млъкне. И всички извидетели по въпроса, ако не млъкнат, ще бъдат принудени да млъкнат. Мак Брезъл е бил подкупен, твърди се, с 30 000 щатски долара. Той оттегля показанията си, казва нищо такова, аз това приличаше на балон военните скълъпват моментално версията за така наречените а, аеростатни балони, които снимали информация от стратосферата за, видите ли, тривиални неща. Да, обаче, обаче, през това време военноморските сили работят много добре. Райт Патърсън е подготвена специална база. Военноморската база Райт Патърсън разполага с единствената най-модерност на с всякаква техника. Лаборатория. Тогава обекта е откаран там, но обекта не само, а с четири астронавта, които намерени, били намерени в същата ферма, разпърлили по-точно, разпиляли се в резултат на катастрофата, около кораба. Те били мъртви. Изследванията са направени точно в тази база. Но по стечение на обстоятелствата или по извънземна режисура, над Нью-Мексико се появява друг обект. И този обект е паднал недалече от тази военно-въздушна база. По-далече от фермата, естествено, в един каньон. В този каньон, 48-ма година, вече е годината, почти една година след този случай, пада друг кораб. В този кораб е имало пет такива същества, пак от същата или може би от друга раса, още не е показана реалната информация, но се твърди, че е от друга раса. Там виждат един уникален космически кораб. Този космически кораб отново е откаран в Райт Патърсън. Съществото, е единственото от пете астронавта, намерено същество, живо същество, те го кръстили ИПС, извънземно биологично същество, което моментално е било предадено на екип от учени, които трябвало да се занимават с него. Екипът от учени, начало с а, италянеца или а, ученият биолог Мендоза, защо биолог ще попитате, защото е трябвало по най-бърз начин да се провери с какво ще се храни това същество, защото те не консумират и въобще те нямат хра... храносмилателна система като нашата, а коренно различаваща се от нашата. Много бързо било разбрано от Мендоза и неговия екип, че че съществото трансформира слънчевата енергия. Т.е. че то се храни с слънчева енергия на принципа на растенията. Т.е. на принципа на фотосинтезата. И какво ще правят това същество американците? Като не могат да му фотосинтезират храна. И се бил естествено в трагично състояние. Но американците успяват да го задържат на живот 4 години. От 1948 до 1952, когато Ипс умира. Но в този немалък интервал за земно време, американците постигат немалко, защото ИПС проговаря и от начало първия контакт го установява тогашният министр на отбраната от екипа на Хари, на Хари Труман, който, който е бил много чист човек. Виждам, че лампата ми светва, сега ще заключа по въпроса. Значи става въпрос, че ИПС е успял да установи телепатичен контакт с тогавашния министър на отбраната на Съединените щати. И той му казал много неща. Тогава, въпросният министър на отбраната е докладвал естествено от президента си. Тогава се свиква една супер групичка, защото се твърди, че Majestic 12 свръх секретната организация на световно ниво, създадена от надсветовно, т.е. надгранично естество представители, е вече действала. Създадено е било и Централното разузнавателно управление. Създадено е 47-ма година. След случая с Мак Брейзъл. Централното разузнавателно управление, уважаеми зрители, не е създадено заради Съветския съюз и социалистическата система тогава. Нищо подобно. Онова стоналото е стоналото шир потреба или информация за фъргане прах в очите. Е, естествено, по време на противоборството си ЦРУ си играеше своите роли и в тази сфера. Но главната им роля на ЦРУ е извън Виждате за каква конспирация става въпрос. След това американците правят такива пироети на Земята, че ум да му зайде на човек. Те искали да установят светкавичен контакт с расата, която изпратила ИПС, която била много високо техногенно развита. А те изпратили този кораб да предупреди човечеството, че има опасност да загубим най-богатия си дар, т.е. нашата емоционално-мисловна система която система от тях била загубена в резултат на поетия погрешен път на развитие. Те стигнали техногенно и технократски много високо ниво, но за сметка на своята емоционална система. И казал, ние додохме тук, за да се вземе от вашия емоционален ген. И ви молим за помощ. Помогнете ни, защото ние умираме от бездушие. Ето защо и Спасителят Христос е посочил тука, а не тука, когато, ето това са греовете, те имат тяло и тук. Тук нямат емоция, нямат, т.е. нямат най-голямото -богатство, най богатство на космоса. Тази драма на човечеството аз съм я раздипил тук в това студио. В заключение мога да ви кажа следното, че американците започват или по-точно започ... са били започнати да бъдат подготвени за голямата велика епопея, която води началото си, ключовото си начало от 54 година с подписването на договора Греада. Някои си добре са се погрижили, ние да тръгнем в още по-погрешна посока. Поради което от 54-та година до ден днешен планетата Земя е вече съсипана. Говорим биосферата й. Човешкото общество е съсипано и е превърнато в дегенерат. Ценностите на цивилизацията ги няма. Днес ние не сме цивилизация, когато бяхме от преди 60-те, .е. от преди 60 години. Или в 60-те години, най-златните години на нашия, на нашия съсипан свят. Виждате за какво става дума. Става дума за една наистина жестока онфанзива, в която или по-точно в тази бутафория, са напутани в човешки тела едни представители, които изцяло обслужват рептилианските представители на Земята, които не искат планетата, които искат да ни изядат и да ни изпият кръвчицата на чисто физикално ниво. И ако това не е промяно от представителите на официалните власти и от представителите на официалната наука, омитайте се оттам. Вие за нищо не сте подготвени в този живот. Става просто за съвременната динамика. И аз твърда, че над 95% от вас изобщо ви няма. Вие не фелате по въпроса. Най-важният въпрос. Том по него ви няма. Може да си представите тогава по какво ви има. И съдейки от вашите поведения, вас по нищо ви няма. Вас ви бива само по един въпрос. Колко повече и за по-кратко време да ограбите от нещастното общество. С тази политика до никъде няма да стигнете. И така, това са моите препоръки. Няма да ви остана на мира. Няма да ви остана на мира. С мене бяхте вие, уважаеми зрители, защото се обичаме. Знам, че ние се обичаме. И ние ще обичаме и нези, които ще ни помогнат в предстоящата ни драма, а тя ще дойде много бързо по-разплитане. И така, довиждане до, до следващото предаване, Феноменалната планета, също ще ви подготвя много интересни неща. Благодаря за вниманието.